Безброй истории има за майки с деца, но днес ще разкажа от тях само една. За момче и момиче и за шапка, която на котка вълшебна красеше главата. Но да не пришпорваме нещата. В долината прекрасна един град се бе скрил, като пилен се сгушен. Този град бе Анвил. Той не беше огромен, но си беше голям. Гражданите се щураха ту насам, ту натам, купуваха дрехи, обувки и стълби, и яхти, и чаши с сокове пълни. Ще тръгнем от ъгъла на Мейн и Монтруп, от чудесния офис на Ханк Хъмбърфлуп. Агенция Хъмбърфлуп, как можем да сбъднем мечтите ви? Как така ще избягаш? Ти си бавачка. Бавачките не бягат, а бавят. Бегачките бягат. Трябва да тръгвам, госпожо Одън, съжалявам. Тогава се прибирам вкъщи. Извинявайте. Добре, довиждане ми. Довиждане. Внимание всички! 9:02! Съвещание! Съвещание! Служителите се задължават да си мият ръцете непрекъснато. Първо искам да приветствам при нас най-новия служител на Хъмбърфлуп и синове. Джим Макфлинеган. Господин Хъмбърфлуп, искам да ви... Уволнен. Не ви разбрах. Уволнен. Но аз... Уволнен! Както знаете, тази вечер е традиционното ни приветствено парти. Ще ни домакинства Джоан Уолден. Така клиентите ни се запознават с агентите в неформална и хигиенична среда. Господин Хъмбърфлуп, трябва да отида при децата си. Да. Децата. Джоан, нека да изясним едно нещо. Ако къщата ти все още е така мръсна, си уволнена! Къщата ми е чиста, господин Хъмбърфлуп. А колкото до децата, обещавам, че ще бъдат като ангелчета. Дано! Агенция Хъмбърфлуп, как можем да сбъднем мечтите ви? Изчакайте. Ако тръгнеш от тук и завиеш по Мейн, много скоро ще стигнеш и до Лип Лепър Лейн. Чудесен квартал, в който вместо здравей, съседите казваха си по едно просто хей. Квартал с дървета зелени и цветя ограден, с морави, косени 2-3 пъти на ден. На квартала в края, не отпред, ни отзад, живееха героите ни 2 деца – сестра и брат. Невис, беззвучен режим. Списък за деня. Номер 1 – да направя списък. Номер 2 – оцветяване на книжки. Номер 3 – да си избера добър колеж. Номер 4 – да съм спонтанна. Номер 5 – да си създам щастливи детски спомени. Номер 6 – ново завещание. Как ви ги върши? Номер 10. Направи си списък за утре. Уважаеми зрители, Невис, моля за внимание. Ще станете свидетели на третата най-потресаваща каскада, изпълнявана някога тук.
Знаеш ли колко ми е трудно да си признавам, че сме роднини? Спокойно. После ще прибера всичко. А сега каскада с шейна. Каскада с шейна трябва да го включа в списъка си. Върви да досаждаш на някой друг. 3, 2, спускане! Невинс! Невинс, върни се! Здрасти, мамо. Как си? Имаш страхотен късмет, че роклята е добре. Мамо, знам, че си ядосана, но трябва да знаеш едно. В този случай Сали е виновна. Така ли? И защо този път е виновна Сали? Дай ми минута и ще го измисля. Остави, Конрад. Защо днес? Защо реши точно днес да съсипеш къщата? Знаеш какъв ден е днес? Предупредих го, мамо. Мама очаква цял куп важни гости днес. Всичките и важни клиенти ще са тук. Но той не ме послуша, а направи белята и остави Невинс да избяга. А сега очаквам да го накажеш. Ще го накажа за 1 седмица. Но това не е твоя работа. Седмица? Нека да са 2 дни. Помолих те само за едно нещо днес, Конрад. Да не цапаш къщата. Знаеш ли колко е неприятно, когато правиш точно обратното на това, което съм ти казала? Чук, чук, чук! Някой да иска куче? Намерих го отново в моя двор. Ето, Ти си светец. мислех, че ме харесваш, защото съм красив. Страхотно. Лари Куин е тук. Здрасти, приятел. Наричай ме Лоренс, а? Довел си Невинс! Благодаря, Лоренс! Беше удоволствие, Сали. Всичко за малката ми принцеса. Аз не искам да съм принцеса. В конституционната монархия парламентът е реалната власт. Ясно, наистина е така. Приятел, бъди добър и върви да подредиш дневната, нали? Готин? Ти не си ми никакъв Лари. Конрад, не възразявай на Лоренс. Помисля ли добре за Академия Уилхелм? Академия Уилхелм за военно обучение на младежи? Точно тази, Джоан. Едва ли ще е добре за Конрад? О, Джоан, Джоан. Джоан, Джоан, Джоан. Искрено те уважавам, Джоан. Сама си. Имаш кариера, отглеждаш и 2 си деца, но въпреки това успяваш да си най-добрият агент по недвижими имоти в града. Знам, че не ти е лесно, Джоан. Не е лесно. О, не. И знам колко много се стараеш. Но това предложение е идеално и трябва да действаш веднага. Академия Уилхелм за военно обучение на младежи е това, което ние в бизнеса наричаме идеалната сделка. Най-елитното военно училище е на някакви си 8 часа. Телефонът. Чух какво каза. Няма да отида при Уилхелм, Лари. Виж, приятел, знам, че не съм ти баща. И сигурно ти е трудно да приемеш, че съседът излиза с майка ти, но трябва да ти кажа едно, синко. Аз също не те харесвам, но ще се омъжа за майка ти. И ако зависиш от мен, ти щеше да маршируваш още сега. Няма да отида никъде. Но там ще ти хареса. Същото е като летен лагер, само дето има унищожителна маршировка и съсипваща дисциплина. И още нещо. Лоренс, досаден и разглезен син на прекрасната жена, която обичам безумно. Ех, как обичам деца! О, Джоан, не те видях. Лоренс, нали ще ми помогнеш да донеса останалите столове от мазето? О, за мен щеше да бъде удоволствие, но за съжаление имам неотложна и важна търговска среща в центъра. О, така ли? Тогава ще се видим до вечера. Да?
Мамо, този те лъже. Не искам Лари. Лоренс, Конрад. Доставки, Кейт. Нося храна за до вечера. Здрасти. Къде е Кейт? Аз съм Кейт. Така ли? Влизай тогава, Кейт. Трябва да ме изслушаш, мамо, веднага, щом Тихо! Преди 2 седмици ми каза, че днес ще може. Има го в списъка ми, нали? Тихо! Не, Винс! Казах тихо! Джоан Уолдън на телефона. Ако си търсите дом, насреща винаги е Джоан. Тук е господин Хамбърфлуп. Здравейте, господин Хъбърфлоп. Джоан, трябва да се върнеш в офиса. Днес Да, Джоан. Проблеми? няма никакви проблеми. Чудесно. Какво става, мамо? Мама ще трябва да се върне в офиса. Дано госпожа Клан е свободна. Не, госпожа Клан! Здравейте, госпожа Клан. Здрасти. Аз закъснявам. Благодаря ви, че се отзовахте така бързо. Да. Добре, госпожа Клан. Аз ще се върна след 2 часа. Конрад е наказан. Никакви видеоигри. Сали, помисли си. Ако искаш да си играете, мога да те закарам при приятелката ти Джини. Джини вече не ми е приятелка. Последният път, като си играхме, тя искаше да е главната. Аз съм главната. Приятелката ти, Денис? Тя ми отговори и аз ли заповядах повече да не говори с мен. Не обичаш да те командват? Не го толерирам. Така. Щом и двамата ще останете, забранено е следното. Конрад, без топки в къщата, без сражение и без да казваш по телефона градската морга. Мамо, на мен какво ще забраниш? Никакво ходене по покрива. Добре, мамо, имаш думата ми. И абсолютно никой няма да стъпва в дневната или... Или какво? Ще кажеш на Лари да ми изпрати във военно училище? Ако ти се държиш прилично, няма да мисля за никакви училища. Искам да си по-сериозен. А аз искам друга мама. Понякога и аз си мечтая за същото. Успех с продажбите! Деца, искате ли да погледаме телевизия? На майка ви няма да казваме. Следващата сряда ние... Тайванският парламент. Кажи им, Куайчанг, долу правителството! Изтръгни му сърцето! Дръжки! Тъй стояха си вкъщи 2 унили деца, а на всичко отгоре взече и заваля. Вън бе мокро, студено, те стояха сами, без забава, без смях и дори без игри. През прозореца зяпаха времето сиво, скучно и тайничко се надяваха нещичко да се случи. Остави на мира Рипчо. Добре, ще го оставя на мира. Гледай, плюнка! Отврат! Не ме докосвай! Не ме докосвай! Шум от нейде дойде. Какво беше това? Как подскочиха те.
В килера май има нещо. Конрад? Конрад! Излез, Конрад! Не беше много хитро. Трябваше да си видиш лицето, сякаш видя медуза. Медуза? Къде? Отлично започнахме. Какво беше това? Не знам. Някаква гигантска котка. Гигантска. По-моему беше по-мило да кажеш едра. Кажете от какво се крием. Това беше огромна котка. Това е невъзможно, нали? Напълно невъзможно. Но това скривалище ми харесва повече. Никога няма да ни намерят тук. Следват писъци. Продължаваме нататък. Кой си ти? Кой? Аз? Аз съм котка с бомбе. Не е важно как и къде. Дошъл съм тук, за да ви разсмея. Ще пеем, ще скачаме и ще... големем, барабем, закоравем. Не се сещам. Не ме бива много по римите. Никак даже не. Аз съм котка и говоря. Но щом това не ви стига, не можеш да им угодиш на тези хора. Какво не смееш и после какво? И откъде се появи? Как да го кажа? Когато мама котка и татко котарак се обичат много, те решават да... Не. Откъде дойде тук? От нас, откъде другаде? Не, как дойде тук? С кола! Вече съм тук цели 2 минути и никой не ми предлага питие. Ужасно! Господин котка, искате ли мляко? Мляко? Не! Лактозата нещо никак не ми понася. Ой! Ще стане страшно. Здрасти! Много приятно местенце. Хопала! Коя е тая? Това е мама. Лошичко. Да. Но къщата ви е почти напълно подходяща, да? Само тапетите са истински ужас. А на това канапе направо не може да се седне. Коя е тая крайно неудобна жена? Слез от нея. Това е бавачката. Какво? Бавачка? Имате си хора и за това? Дайте да го изясним. Плащате на тази жена, за да забавя бебета. Това е ужасно. Ще го правя безплатно. Сега, да видим какво ще каже старият смехометър. Смехометър? Мери, дали се забавлявате? Да. Сериен подпалач? Прекалено сериозна. Да. А сега ти. Здрасти, как си? Беладжия. Пиклю.
Чукни го. Да знаеш, може да го удариш чук, но ще си остане там. Както и подозирах, и двамата сте се разсъхнали. Ти си прекалено сериозна, а ти си беладжия. Дължите $700. Имате ли осигуровка? И какво ще стане? За лечението ви има два варианта. Единият от тях включва десетки инжекции в корема и колената, а другият включва музикално изпълнение. Ми-ми-ми-мяу! Искам инжекциите. Иска инжекциите. Страшно смешно. Маестро! Валива ни слънце, не грей и не свети, но ние ще играем без чужди съвети. Играта е радост, и всеки го знае. Косми. Аз знам триковесто. Мога. Хей, спрете на место! Кой си ти? Аз. Помните ли, Рипчо? Донесен в пликче, обичан 2 седмици и после край! Рипчо говори! Да, той говори, но казва ли нещо важно? Не, нищо, не. Хей, Сокс! Маквей! Тази котка не трябва да е тук и сега. Тя не е подходяща за добрите деца. Я не го слушайте, вижте къде живее. Там пишка, там пие. И така знам където съм роден. Той, който никога не чу на майка си съвет и не научи от дома да слага ред своя хаос, да се поправи, го изпратиха от този дом. Дом. Той не знае звън, не ще се смее с весел звън, но не и той. Време не губи, хвани го този чудесен ритъм. Играй сега, че край е бързо, идва на. Деца, тази котка в момента нарушава 17 от забраните на майка ви. Градска морга! 17! Щом си малък ти лудей, забавлявай се без ней. Тук е време да вървиш, у дома да не стоиш. Бързо идвай смели, смело скачай, плашно лудо дело. И сега, зафрей, че радостта е този звън. Отай щастлив съм с него звън. Пак ставам див, звън. Слънце грее вече вън. Ти само виж, щастлив съм като луд, за игри съм настроен. И да кажат, че бил си палав, котака не ще й повярва. Става ми лошо от друсането. Мляко, стана страшно! Ти си център на играта, не забравяй! Не мога да дишам! Знаех си, че това мляко няма да ми се размине! Помощ! Бритне, паси ме! Браво на теб! Но смятам, че децата са достатъчно умни, за да не се хванат на моралните ти уловки, поднесени в стил MTV. Това беше страхотно! Искаме пак! С удоволствие, но Моби Дик е прав, трябва да си тръгвам. Не дей! Не, ще си тръгна! Ще ви оставя с рибата да се забавлявате чрез спрягане на глаголи, пране, гладене и чистене на къщата. Ти трябва да останеш! Добре, оставам. Да! Но след като ще остана, искам да ви покажа нещо. Нещо магическо и много вълшебно. Това е договорът. Едричък договор. Това си е чиста формалност. Кои са тези? Магически пътуващи елфи. Да, магически. Очевидно са адвокати. Легални постановки, правни последствия, непредвидени процеси, знаете как е.
Принципно договорът ни гарантира всякакви забавления, след които няма да се случи нищо лошо. Всякакви забавления? Да. Никакви последствия? Не. Поне веднъж в живота си постъпи спонтанно. По принцип не правя така, но... Добре. Едно подписче тук. И там. И там. Не там! Обръщаме. Това е фалшиво. Дръсни това. Помириш оно? Чудесно. Да. И най-отдолу. Браво, добре. Дай 5. 1, 2, 3, 4. Започваме купона! Ей, гледай каква стая! Какво има? Мама каза днес да не влизаме в дневната или... Притеснява се, че ще скачаме по дивана и ще го развалим за гостите. И е права. Диванът не е за скачане. Не е и този. Трябва да го поправим. Иха! Сега ще ви потегне каруцата. Да. Къде ми е чука? Извинете. Я да видим тук. Така. Много голяма. Необичайно. Ето го. Долу, Симба! Долу, Симба! Разкарай се! Не ме пръскаш, а? Кротко! Много ми помогнахте. Сега се връщам. Кой ви поправя дивана? Май не го е пипал майстор Кот. Козината! Сега вече става. Хайде, деца! Сам не е толкова весело! А мамините гости? Няма страшно, имаме договор. Има още място, Сали! Няма да дойде. Тя не си пада по купона. Купон? Не ти трябва такъв купон. Не е в твоя стил. Помниш ли какво каза майка ти? Никой да не стъпва в дневната. Хайде да видим още веднъж този епизод. И абсолютно никой няма да стъпва в дневната или... Уволнена. И точно това! Тук погребаха и брат ми! Сякаш сме в цирка! Да, но без измъчените животни и пияните клоуни болни от хепатит. Нали ви казах, че ще стане купон? А най-хубавото е, че няма кой да ни види. Лоша работа. Да вярвам ли на очите си? О, господин Куин, тък му казвах на Конрад да слезе от дивана. Лош, Конрад, лош! Сали, мила ангелче, принцесо, ще ти издам една малка тайна, нали? Никак не е добре да топиш! Къде е котката? Не знам. Оу! Мек хляб. Какво гледате там? Тук да няма котка. Сега ще. Вие ще. Трябва да. Махам се от тук.
Казах ви, че с мен всичко ще се оправи, деца. Любопитен факт. Котките винаги падат на гърба си. Мислих, че винаги падат на крака. И защо не ми каза по-рано? Деца, сега с какво да се забавляваме? Да си направим кексчета. Кексчета! О, да! В кухнята! Наживо от кухнята ви представяме последния продукт на поразителни продукти. Здравейте! Гледате поразителни продукти! Нали? Аз съм водещият с половера, който задава безсмислените въпроси. А сега, за да ни представи новия си уред за правене на кексчета, чак от Чешир, Англия. Моля, посрещнете! Мен! Здрасти! Така! Здрасти, как сте? Така се вълнувам! И вие ли обичате кексчета, но мразите тежката кексова работа? Аз се мразя! Забравете всичко, което знаете за правенето на кексчета и посрещнете невероятния кексчетворител! Как се радвам! Кексче какво? Кексчетворител! Така, това невероятно изобретение прави кексчето от всичко, което имате в кухнята си. Чакай, от всичко ли каза? От всичко! От всичко? Да, от всичко! От всичко? От всичко! От всичко ще те очистя и няма да разкрият убийството. От всичко. Да видим. Сваляме капак. Слагате, например, една опаковка яйца. А защо не сложим и кремвирши? Или пък малко кетчуп. Знам, че очаквате да го кажа. Слагаме и пожарогасител. Готово? И затваряме капака и готово. Какъв потресаващ продукт! О, да! Отваряме го. Пълним тавата на кекс-четворителя. Затваряме го. И го слагаме в обикновена фурна. Гледай го! И кексчетата са на минутка разстояние. Минута разстояние ли каза? Не може да бъде! И бъркате, и сте глупави. Я чакай малко. И сте грозни също като майка си. Не каза ли, че майка ми е грозна? Мъкни! Веднага! Ще те очистя! Опашката. Отсече я. Опашката ли? О, ясно! Резнал съм я. Това е интересно, защото... Я да му го... Внимание, детска аудитория! Още не съм казал, че ще ви съдя, но правото е на наша страна. Ще говорим после. Скри се, скри се! Да. Трябва ли фурната да издава такъв звук? Това означава, че вече са почти готови, Конрак. Конрад. Нали това каза Кондор? Стига! Знаех се, че нямаш име! Да? Готово! Ох, майко! Не се притеснявай. Сигурен съм, че са много вкусни. Ужасни са. Кой иска? Хайде, хайде. О, свети Шаран. Трябва да изчистиш всичко това веднага. Имаме договор. Добре, ще опитам. Изчисти го сега. Да, мадам. О, още сега, мадам. Връщам се веднага. Здрасти, как си? Така. Вижте, аз съм хубава. Не дей! Това е новата рокля! Той е мръсен парцал? Тя щеше да я носи, а ти я унищожи. Не аз. Унищожил я е дизайнерът. Охо, да, охо. Казах ви, че ще стане така. Но никой не слуша рибите. Кучето вика бал-бал и всички разбират, че детето е паднало в капана, а рибата говори английски. А сега предлагам всички да поемем въздух и да се успокоим. Кой ще реши проблема? Аз. Лично. Аз лично ще се погрижа за всичко това. И знам точно кого да наема.
В кашона има две неща. Ще ви ги покажа. Две неща, които наричам нещо едно и нещо две. Нещата не хапят, те правят добро. Затова ви представям неща две и едно! Та-дам! О, да! Нещо едно, Конрад Сали. Конрад Сали, нещо едно. Нещо две, Конрад Сали. Конрад Сали, нещо две. Нещо едно, нещо две, нещо две, нещо едно. Конрад Сали, Сали, Конрад. А аз съм котката. Не ме подценявай! Да, разбира се. Нещо две държи да изясня, че това, че носи номер 2, в никакъв случай не означава, че е по-назад от нещо едно. Няма такова нещо. Има. Можете, ако имате желание, да го наричате нещо А. Отговаря още и на супер нещо, цар нещо, най-нещо, шоколадово нещо и Бен. Да, Бен ми харесва. Нещо едно казва, че не е нещо едно без причина и няма място за спорове. Техни си неща, така стоят нещата. Стига толкова! Иначе вече няма да сте любимите ми неща. Ей, Кондекс, не те съветвам да правиш това. Защо? Нали е съндък? Това не е чист съндък. Това е транстемпорален транспортолатор. Нещо като врата, която води от този свят към моя свят. Пише произведено в Филипините. Да, но това не са тези Филипини. Виж, по принцип не съм от забраняващите, но това е важно. Не дей да отваряш съндъка. Не гледаш, не пипаш. Ясно? Неща, стройте се! Супер! Хайде, неща, не ви плащам, за да красите стаята. Дръжте роклята на мама! О, рокля за парти! Ами дивана? Кой диван? Чистият или ужасно изцапаният? О, хей! Ляко изцапан! О, два дивана! Да! Нека спокойно! Пази се! Съсипвам цялата къща! Конрад, помощ! Ти помогни! Ще се бием ли? Хайде де! О, да! Супер! Геронимо! Напред, момчета! Дали ще се разведат? Ако къщата беше моя, щях да побеснея. Ей! Клондайк! Случайно да знаеш какво стана с катинара на съндъка? На кришката на Невинсе! Невинс! О, не знам дали го казах, но нещата правят точно обратното на това, което им казваш. Защо правя точно обратното? Това е ужасно! Кой ли прави така, Конрад? Точка! Точка, точка! Готови, атака, на 3! Дай! Ей, неща! Не пускайте кучето! Пускай! Хвани го! Тоест, не го плащай! Браво на теб, Конрад! Къщата е унищожена, гостите ще дойдат, а сега и Невинс го няма. Сали, Коджак,
Нямате представа какво ще се случи, ако не затворим съндъка. Гледайте, вече изпуска. Не се затворя! Трябва ни катинарът. Ако не вземем катинара от Невинс и не го сложим на съндъка, ще сложим началото на най-голямата бъркотия на всички бъркотии. Ще трябва да намерим Невис! Невъзможно е! Сали, гостите ще пристигнат след 1 час. Рипчо е прав. Ще трябва да кажем на мама какво стана. Виж къщата! Как ще обясниш това на мама? Трябва да хванем Невис и да затворим съндъка! Не, ще се обадим на мама. Не, ще затворим съндъка! Има и трети вариант. Трети ли? Да, ще извършим убийство. И това е вариант? Не, но и двамата имахте варианти и аз също исках да си имам. Дали е така? Не ни помагаш. Хайде, да вървим за кучето. Трябва ни само нещо тежко и неподвижно, за да затворим съндъка. Така, спечелихме малко време. Хайде, деца, да тръгваме! Да! Сега пък какво искате? Прибираме. Взимате ми телевизора? Но нали направих вноската, ако чекът няма покритие, ще ви дам кредитна карта. Тази е изтекла. А? О, стига! Невинс бягаше бързо с катинара вълшебен. Куин по-бързо кроеше план зловещ и враждебен. Джоан Уолдън на телефона, ако си търсите дом... Здрасти, Джоан. Децата пак изпуснаха кучето. Шегуваш се. Спокойно, аз ще се оправя, а после пак ще поговорим за училището. Не зная. Конрад е същият като теб. Той е чувствителен. Но явно ще трябва да си помисля. Ще хвана кучето и после идвам. Ето го, Невис. Не се показвайте. Не може без музикално оформление. А какво ще се случи с нас? Майка ви ще уволнят и ще трябва да живеем на улицата. Само не на улицата. Не познавам този свят. Там е сухо. Не издържам. Рипчо! Това е прекалено. А искаш ли обратно в тоалетната? Но иначе денят е прекрасен. Навън е по-добре. А, така! Пазете се от пътя ми, деца! Тази ограда е нищо за моите котешки рефлекси. Само гледайте! Ох, така! Време е за полет! Тия деца изобщо не се напрягат. Какво стана с котешките рефлекси? Не философствай, се напъни малко, дете! Бутай! Здрасти, Невинс! Ще се мре! Така ще го подплашиш! Разкарай се! Съжалявам, скъпа, обичам те. Идваш ли? Ето го! Честит рожден ден, Денис. Денис? Всички момичета са тук. Ето е Джени и Елън. Защо Денис не ме е поканила на рождения си ден? Спокойно, мисли само за Невин сега. Всички навън, деца!
Удрайте го всички! Да го щупим! Само се дръпни. Това ще свърши зле. Имам идея. Бомбони! Така я ударих тая котка. Бам, бам, бам! Две пици с салам. Здравейте, госпожо Куан. Джоан Уолдън. Исках само да проверя дали децата са добре. О, те не са деца. Те са ангелчета. Да, така е. Добре, госпожо Куан. Аз няма да се бавя много. До скоро. Чао. Добре, войнико, целта е в обхват. Готови за унищожение. Какво? За спасение. Готови за спасение, нали? Оу. Не мога да повярвам, че не бях поканена на купон. Ей, ти си вълк единак. Безпощаден вълк единак. Да. Ей, забравихте ли за кучето? Забравихте ли за кучето? Забравихте ли за кучето? Боу! О, не! О, ужас! Здрасти, Невин, с Богом, Конрад. Сега не ме лаеш, нали? Край! Съндъкът ще си остане отворен! А мен ще ми изстрелят във военното училище на полковник фон Штромф! Ще вземем моята кола! Имаш кола? Че как не? Ей, това се казва кола! Това е само брезентът. Ето го и супер луксозният тройно турбинен йономобил. Или накратко казано стой. Колата се казва Стой? Да, стой. Пак е по-добре от предишната. Предно турбинен ъглов центромобил. Значи съкратен? Стой! Качвай се в стой! О! Служете коланите! Мисията е да открием кучето и ние няма да спрем, докато не го открием и унищожим! Ще го спасим! Ще го спасим, исках да кажа спасим, готово! И запомнете, най-добре се стартира със стой! Но обратно е много смешно, нали? Така, проверка. GPS, да. DVD, CD, да. Котка, която повтаря само да. Да. Сирената! Чакай малко, какво? Сирена? Здрасти, как сте? Конрад отива далеч. Оу! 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 Как можа да ми припикаеш обяда? Почакай само да кажа на Джоан. Ето ги! Червено, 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 червено! Червено! Да кара някой друг. Добре, дадено. Конкрет, карай ти. Наистина ли? Не знам.
Един глас мен повтаря: идеята не е добра! Но този глас едва го чувам, защото един много по-силен глас крещи: дай на непълнолетния да кара! Дай газ! Страхотно е! И аз искам да карам. Това е чудесна идея! Чакай! Как така ще карат двама едновременно? Прав си! Всички ще караме! Къде са спирачките? Ще ти ги дам! Мисля, че спирачките ти не са наред. Кога ги провери за последно? Лоша спирачка! Грешен път! Там, не натам, не натам. Ей, този номер е от Роуд Айланд. Много са редки. Airbag. Серийна. Мисля, че подмокрих буркана. Ще го направим ли пак? Ей, ето ги! О, не! Отива в офиса на мама! Мърдайте, де! Хайде, Конрад. Невинс, когато Джоан разбере, че си избягал пак, Конрад ще се разкара, а аз ще се нанеса. Какво правите? Трябват ни Невинс и Катинара. Какво ще правим? По-спокойно, имам 3 плана. План А. Направи на нищо чистата къща. Старо. План Б. Приеми загубите и зарежи децата. Не е зле. А третият план? Излъжи гаджето на мама и вземи кучето и Катинара. На мен се ми харесва план Б. Стига! Добре, добре. План С е дадено. Извинете, сър. Ще подпишете ли петицията? Разкарай се от пътя ми, досадник. Знаете ли, че избиват безразборно застрашено, плюещо киселина замзизаро? А? Какво да направя, за да се разкараш? Подпишете петицията с тази много голяма писалка, която се хваща с 2 ръце. Ясно. Подръж ми кучето. Лично аз не одобрявам думата куче. Не използвам думата ска, защото я смятам за обидна. Но с радост ще държа вашия лаещ американец. Този израз е по-подходящ. Мой лаещ американец, дай ми лапа. Сега! Хайде! Върнете се! Видях ви, деца! Няма нищо за гледане! Движете се бързо! Бързо, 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 бързо! Влизайте! По-бързо, вътре! Влизайте! По-бързо! Хайде! Хайде! Вътре! Пазете се там долу! Извинете! Натам! Здрасти! Ще ви хвана! Къде ми е шапката? Бързо! Бързо! Опашката ми! Опашката ми! Пази се, минало! Джоан! Джоан! Май му избягахме. Взехме Катинара. Да се прибираме. Спокойно, владея положението. Ей, Какво има? това не е моята шапка. Сигурно съм взел някоя друга там вътре. Е,
Без шапката аз съм само една двуметрова говореща котка. Джоан, децата ти обикалят града като полудели. Обикалят с някакъв странен, космат мъж с огромна шапка. Ще повярваш всичко, само да стигнем до твоята къща. Хайде. Обречени сме! Край. Аз съм виновен. Защото съм идиот. Защо винаги правя обратното на това, което трябва? Ей, точно така, обратното! Ей, неща! Не помагайте! Не ни помагайте да си стигнем от дома! Мека скачайте. Колата на Лари? Как стана толкова умен? Кой ще пристигне пръв? Това бе играта. Дръжте се! Трябва да стигнем преди мама и Куин! Но в къщата ставаха все по-лоши нещата. Ето ги мама и Лари! Дай газ, Джоан, дай. Ей, неща! Не правете нищо, за да забавите мама! Забави мама! Шоколадов крем! Джоан, не ги пият всеки ден. Така. Бързо ли карах, господин полицай? Мека дека книжка, дека и талон. Мека дека година си за мама. Ей, това е моята кола. Джоан, трябва да тръгваме. Моля те, проверяват ни. Сигурно съм бързала да се прибера. Това няма да им се размине. Задави се, мека дека, задави се. Чакам те у вас! Бързайте, малки бандити. Този път ви хванах. Влизайте вътре. Моля те, не влизай вътре! Ще стане страшно! Но... Сали, какво стана? Къде е голямата бъркотия? Не знам. Защо кихам? Сигурно от мен. Ти си гигантска! Котка! Мама мия. Готварските книги на мама. Какво е станало с къщата? Най-великата бъркотия. Да, 100% забавление без следа от здрав разум. Точно за това ти казах да не отваряш съндъка, корндог. Но пък, от друга страна, гостите на майка ви със сигурност няма да забравят тази вечер. Трябва да затворим съндъка! Добре. Пътеката от антрето. Това не е антрето. Това става като смесиш нашите два свята. И като ядеш развалени стриди. Напред! Да! А как ще намерим съндъка? Не знам. Тази шапка не струва, и ме прави дебел. Къде е госпожа Куан? Вече идва. Точно по разписание. Да! Ще се возим на госпожа Куан? Само така ще намерим съндъка. Скачайте! Ще бъде направо велико. Моля, не подавайте краката и ръцете си извън Куан. Приятен път! Дами и господа, трапезарията! Това е трапезарията? Вижте, смешникът! Това банята ли е? Предлагам да постискаш малко. Това може направо да ти изгори. Все едно сме в огромен лунапарк! Един парк като
Universal Studios! Цен! Напускайте Клан отляво! Приятен ден! Трябва да се прибирам от дома. Души! Помощ! Помощ! Полицейско насилие! Возих се на Клан и оцелях. Къде сме? Мисля, че в дневната. О, не, пак съм мигнал. Ако няма опашка, ще се пуснем ли още веднъж? Ето го съндъка! Ако затворим съндъка, къщата ще се оправи. А катинарът? Тук е! Хайде, сега! Хайде! Не се затваря! Сали! Всичко изчезва нагоре! Сали! Сал! Върни се! Сали! Дръж се! Помогни ми, Конрад! Помощ! Сали! Не стига в съндъка! Не! Няма да стане, ако не се пуснеш! Добре! Успях! Добре. Ние успяхме. Изобщо не сме успели. Къщата се разпадна. Каза, че ако затворим съндъка, всичко ще се оправи. Но къщата ни е пълна катастрофа. Какво да се прави? Някой за тенис? Новите топки миришат страхотно. Да. Значи, шапката е вълшебна? Опа! Котката изкочи от торбата, ако ми простите безвкусната и груба метафора. Ти ли ще сервираш? Значи си бил с истинската шапка. Аха! Планирах целия ден. Как така си планирал целия ден? И това ли? Аха! Разбитата къща, Аха! Куин и Невинс? Аха! отрязаната опашка. Не. Не. И знаеше, че ще отворя съндъка? Защо си мислиш, че ти го забраних? Знаех, че няма да устоиш. Сега, кой иска да поиграем на двойки? Извинете. Каза, че няма да има последствия. Ти трябва да се разкараш. Тая игра не я знам. Не е игра! Това тук не е игра! Но нали вие искахте да се забавлявате? Огледай се! Ти беше прав! За да се забавляваш, трябва да знаеш как. А ти не знаеш кога трябва да спреш. Стига! Сузи. Кромуел. Моля ви. Край! Край! Отървахме се. Знам, че сега не е моментът за... Нали ви казах, но... Ще продължим по-късно. Ще взема кофе и парцал. Конрад, предлагам ти да бягаш и да изчакаш, докато мама се поуспокои. Не, аз съм виновен. Ще я посрещна.
Тя ще се прибере съвсем скоро. Защо не се качиш горе? Няма да ходя горе. Оставам с теб. Така ли? Защо? Две неща. Първо, защото няма стълби. Второ, вината не е само твоя, но и моя. Ще си я поделим. Благодаря, Сал. Между другото, ти си добър брат. Дано да е така. Ще ни е по-лесно във военното училище. Започва се. Нека бъда гост, нека се държим, нека да направя своя нов и чуден трик. И щом си взехте полука, е време да видим как ще плащам за белите ни по нашия контракт. Така, секция 8, член 33, параграф 8.3.2, до петното желе. Там пише, ако Конрад или Конкрит отвори съндъка, което той направи, договорът е невалиден. Обаче, ако Сали и Конрад си извадят полука, договорът се подновява. Смятам, че и двамата отговаряте на това условие. Да! Остана ни още една игра. Играта почисти дома, деца. Това е персоналният работен активен хром почистител. П-р-а-х. Така е. Вършете прах само с прах. Хайде нагоре! Чиката банда! Капетите пак се върнаха на мода. Върти, върти! Как си? Готово и край! Довиждане, до скоро! Така, забавлявахме се, изчистихме къщата. Дори успяхме да вкараме класически хит в саундтрака, което е важно. Май остана да проверим само едно. Ага. Идеално. Идеално. Май всичко е под контрол. Но ти определено прекаляваш спорите, а ти да намалиш пиенето. Ей, денят беше невероятен. Благодарим ти. За всичко. Конрад? Сали? Адио. Чакай! Чакай! Чакай малко! Не излизай!
Дано не сте разхвърляли къщата, деца, защото съм тук. Здрасти, мамо! Здрасти, мамо. Госпожо Уолдън, върнахте се. Децата бяха ангелчета. Благодаря, госпожа Клан. Здравей, Джоан. Лоренс, какво е станало? Те ме нападнаха. Твоите демонични деца. Унищожиха къщата. Къщата беше жива. Стената беше от хартия, паднах от скала и онази котка. Страшната котка. Кажете. Лари. Изглеждаш ужасно. А мама мисли, че си луд. Това нещо се нарича идеалната сделка. Джоан, пропускаш великолепна възможност. Знаеш какво, момче, синът ти. Помисли, на кого ще повярваш. Прав си. Знам точно какво дете е Конрад. Може да е безотговорен, Да. може да прави бели. Да. Понякога направо ми идва да крещя. Да. Но той е добро дете. И аз вярвам в него. А сега си върви. Но, Джоан, о, Джоан. Омъжи се за мен, Джоан. Джоан. Господин Хъмбърфлоп? За малко да ме хванеш. Върви да танцуваш. Господин Хъмбърфуд. Джоан, купонът е идеален, а къщата е безупречна. Поздравление! Здрасти, мамо. Скъпа, кекщетата ти са истински хит. От какво ги направи? Мамо, кекчета могат да се направят от всичко. Казваш, че кексчета могат да се направят от всичко? От всичко. От всичко? Какво правихте вие двамата днес, а? Ти би ли казала, ако беше на тях? Семейство щастливо остави таз котка. Тя бе пъргава, смела, с грациозна походка. Беше умна, културна, събеседник приятен, нереално красива, но по много мил начин. По един чисто човешки начин, какъвто не се среща често. О! Здрасти! Аз так му щях да тръгвам. Как станаха толкова умни? О, да! Хайде, неща, да си вървим! Каква ми е програмата за утре? Какво ще кажете за една почивка? Например, на Хавай. Харесва ми там. Предупреждавам ви, че на някои места определени неща са недопустими. О, нещата са толкова сложни. Things are getting weird, things are getting tough. Nothing's making sense, but you keep on looking up. They tell you to be true, you're trying every day to keep it on the real. Still, you gotta find a way to make your mama happy, to make your papa proud. You wanna turn it up, but all you hear is Tony